Казвам се Гергана Стоянова и съм актриса. Занимавам се с много други неща, но факта, който е впечатляващ в моя живот, е, че се срещнах с сугестопедията преди около 15 години и от тогава не мога да живея без нея. Начинът, по който са построени уроците, материалите, които са подбрани. Аз имам материали, с които никога не бих се срещнала в живота си, ако не съм тук, ако не уча по този начин. Не мога да живея без сугестопедията вече. Какво е за вас сугестопедия в една дума или изречение? За мен сугестопедията е едно от най-фантастичните преживявания в последните 15 години, които съм имала. Просто не съм очаквала, че толкова много вдъхновение може да ми се случи, докато уча чужд език. Кое е най-запомнящото се преживяване от курса? Най-запомнящите се преживявания са много. Няма едно, което бих могла да отделя, но това, че ние, възрастни хора, успяваме да се заиграем, да ни е забавно, да се разплачем, да се смеем заедно, е едно от най-хубавите неща, които са ми се случвали докато уча. Открихте ли нещо ново за себе си? Какво е то? Повече от 25 години, откакто официално спрях да уча, винаги съм си мислила, преди да се запозная с сугестопедията и с нейните методи, винаги съм си мислила, че нищо повече няма да мога да науча лесно и че вече ми е късно за всичко. Дори за трупане на умения, не само за трупане на знания. И изведнъж, в момента, в който се запознах с сугестопедията, осъзнах, че това е пълна лъжа и че аз мога да продължавам да откривам света на знанието по този забележителен начин. Създадохте ли приятелства? Създадох толкова много приятелства, че ми се иска, ако е възможно, да събера всички тези хора, с които съм учила и испански, и английски, да ги събера заедно. Всъщност, магията, която не свързва, е сугестопедията. Ние сме толкова различни навън и толкова еднакви тук. А еднаквото е това, че ние умеем все още да се вдъхновяваме, независимо на какви години сме. Уморявахте ли се? Уморяваше ме само желанието да си уча уроците малко повече и времето не ми стигаше за това, защото исках да имам време да отдам всичките си часове свободни на сугестопедията, а то не се случваше. И всъщност ме уморяваше неистовото желание да си отделя повече време, а него го няма. Само това ме изморяваше. Иначе всеки път, когато прекрачвах прага и слагах пантофите, си казах: ето е светлината. Удовлетворени ли сте от курса? Удовлетворена съм от курса и бих се записала пак. Не мога повече да живея без това вълнение и тази игра, която тя създава не просто в ума ми, в сърцето ми. Що 7 ключа? Избрах 7 ключа, защото тук са преподавателите, които харесвам и обичам. По същия начин, по който не мога да живея повече без сугестопедията, аз повече не мога да живея без тези хора. За мен, по принцип, всички хора са ангели до доказване на противното. Но тук срещаш истински ангели. Може би начинът, по който те преподават, който е основата на сугестопедията, не знам, обаче те са ангели. И веднъж, когато ги срещнеш, ти повече не можеш да живееш без тях. И то не е просто за да се срещнем някъде да пием чай. Не, аз не мога да живея без техния метод на преподаване. Аз имам един въпрос. Приемате ли в курсовете на 7 ключа бабички? Защото смятам да идвам и когато стана на 78 и да посрещна заедно с вас 80-тия си рожден ден.